720 000 деца влязоха в час. Това са новините в деня на първия звънец. Здравейте! Шестдесет и шест хиляди първокласници и 27 затворени училища за 15 септември. Агресия между деца. Защо момичета унижиха своя съученичка и след това качиха видео в интернет? Напрежение край лагер Спежанци в София. Хвърлиха камъни и искаха видимо да наранят някой. И още последовател на Динко арестува мигранти в Северозапада. Начало на учебната година за 720 000 деца у нас. Заради демографската криза, първият учебен звънец не удари в 27 училища, те ще бъдат закрити. Всичко за новата учебна година, сега от репортерите на Нова. Първо към Мия Димитрова е обобщението на днешния 15 септември. Мия, здравей! Добър вечер и честит първи учебен ден. Новата учебна година започва с нови правила заради новия училищен закон. Вече основно образование ще взимат учениците след завършен 7-ми клас, а не както до сега след 8-ми клас. Освен това, влизат в сила и новите учебни програми. От тази учебна година те ще бъдат за 1-ви и 5-ти клас. Както знаете обаче, нови учебници не успяха да направят и всъщност само нови учебници ще има за учениците, които са в 5-ти клас и то само по история. В същото време на първи учебен ден беше анонсирана и една нова идея. Министърът на образованието обясни, че е възможно да се намери решение на проблема с фалшивите медицински бележки. За това обаче ще искат разговор с Здравното министерство. А това е една от класните стаи, в които днес започна училищния живот за над 30 деца. Още ви разказваме сега. Пъти би училищният звънец днес. Хиляди класни стаи очакваха новите първокласници. Ели чака този ден от месеци. Ще има много приятели и ще уча и ще се забавлявам. И вече е готова за училище. Аба въгадежа за и кратко кълъма на опарасата. Чакаме го с голямо нетърпение и с трепет. Подготвяме се от началото на септември. Ходихме да изберем раница заедно. Една традиция за късмет и една отдавна чакана среща. Ели влиза в своето училище за първи път. Следващите 12 години новите първокласници обещаха уроците винаги да са на първо място. Да има много шестици. За майката на Ели най-важният урок е този, на който оценката не се пише в бележника. Да бъде добра, човечна, да бъде упорита, да не се предава никога и да преследва мечтите. А за учителя най-добрият урок не е написан в учебника. Как да се справят с живота. Ние сме тук не да ги научим да четат и пишат само, ние сме тук да ги научим как да учат, как да си изградат навици, как да се научат да мечтаят. Йоана винаги ще помни този ден. Това е първата и среща с първият и първи клас. Първата тази стая, вашата класна стая. Срещата с училището беше първа и за още хиляди първокласници. Някои от тях останаха изненадани. Момчета, хареса ли ви училището? Даже е по-добре, отколкото си го представях. А, учителката хареса ли ви? На мен да. Не. На мен не. Какви ученици искате да станете? Аз искам да съм умен ученик. Аз. Какви ще бъдете като ученици? Ами много смели, много добри. Искам да ударя онази голяма камбана, която ще ни събуди. Следващите 20 години
Ако искаме да имаме държава и нация, образованието е на първо място. А за сигурността на децата МВР сложи полицай до всяко училище. И така, в клас за първи път днес влязоха над 66 000 първокласници. Общия брой на учениците между 1 и 12 клас е близо 720 000. За съжаление, звънецът днес не би в 27 училища, защото те вече са закрити. Новата учебна година започни с недостиг на над 200 учители. И въпреки това да пожелаем успех на всички ученици. Мия Димитрова за първи учебен ден. Още истории за 15 септември. След малко в новините ще ви срещнем с един учител, който бил последван от цял клас, когато напуснал своето училище. Заради първия учебен ден в София, в големите градове, не мина и без традиционните задръствания. Хиляди автомобили излязоха по улиците тази сутрин. Въпреки изнервените шофьори, до сериозни инциденти не се стигна. В столицата са регистрирани 49 катастрофи без пострадали. В първия учебен ден говорим и за огромния проблем за насилието между деца. Габрата с ученичката, която беше бита и накарана да се съблече гол от свои връзнички, не се случвала за първи път, това твърди познат на малтретираното момиче. Родителите на шестокласничката разказаха, че тя е в шок от това, което се е случило. Събличай се. Я дръж телефона. Дръж телефона. Може? Абе, дръж телефона. Събличай се. Я снимай, моля. Тези момичета са ученички в 6-ти клас, а повод за побоя бил коя от тях с кого е правила секс. Вчера си с него ли? За какво ми говориш? Майката на едно от момичетата, участвали в побоя, отрича дъщеря и да е виновна. Казва, че преди това се заплашвали една друга, те дори даже не се познават с битото момиче. За момче ли става въпрос? Мисля, че да. И то за момче, което преди това е имало връзка с нея. Сега, да, сега има връзка явно с това другото момиче. А родителите на пострадалото момиче познавали тези, които я бият. Аз искам да гледам на Малина порно клипа, дето домашен не снимам. Не мога да го гледам, но моето дете не мога да го спрат клиповете. Как е това момиче сега? Чака да почне училище. Добре, просто не е приятно на никого. За да стигнат шестокласничките до тук, вина имат родителите. Категоричен е училищния психолог Младен Владимиров. От днес живот е много по-различен. И това, което казаха родителите, тя се готви да отиде в училище своите ученички. Не, всъщност тя не може да отиде вече в училище по начина, по който е била до вчера. Ние възрастните вероятно не сме авторитет за тези деца и те не адресират страховете и тревогите си към нас, а към свой съученик. Той каза, аз опитвах да ѝ помогна. Много от съучениците обаче са харесали и споделили клипа в социалните мрежи. Махни си тяната, вие всичките. Махни си тяна. Нали, сега ще твоя после в Фейсбук. Това даже не се случва за първи път. Нали. Много пъти съм бил свидетел на това как е бит и съм се опитвал да я променя. Това, което съм направил, може да е била някаква грешка. А след като турмозът беше заснет и разпространен публично, възрастните и институциите се намесиха. По случая вече работи детска педагогическа стая, защото момичетата още нямат 16 години. Големия виновник в случая са зрителите, хората във Фейсбук, които няма да докладват този клип, а напротив ще го харесат. То се прави заради публиката, като при гладиаторите битката. Образувано е и досъдебно производство. Още за скандалния случай утре в Здравей България. Напрежение около бежанския лагер в столичния квартал Овче купел. До него се стигна след сигнал, че към лагера се насочват въоръжени с бухалки младежи. Какво се случи след това? Вероника Димитрова следи обстановката в Овче купел. Слушаме те. Добър вечер. Тук в момента в Овча купола е много спокойно, няма напрежение, но пък има засилено полицейско присъствие. Може да видите, ето тук има една патрулка, тук жандармерията, която по принцип стои рутинно. Тук има и друга патрулка. Вчера също беше пълно с полиция. Полицаите са успели да предотвратят на време сблъсък между скинари и бежанци, а камерите на този жилищен блок са запечатали как скинарите гонят бежанците. До напрежението около бежанския център се стигнало, след като група младежи се опитали да се саморазправят с мигрантите. Хората от съседната кооперация видели и звъннали в полицията. Някои от тях носеха пръти бухалки, някои бяха с качулки. Изглеждаха така, сякаш гонеха някой. Хвърлиха камъни и искаха видимо да наранят някой. Искаха да трошат, бяха агресивно настроени. Кой искаха да наранят? Не предполагам, че бежанците.
на българина посягаха определено. Някои от бежанците се скрили в хранителния магазин на Христина. Паднаха долу ниско, не смееха да се покажат. В очите имаше такъв страх. Един кръщеше и излизате от магазините. Еми, няма обяснение за случая. Нашите мигранти, съгласно закона за убежището и бежанците, имат право на свободно движение на територията на София. Младежите стигнали до входа на бежанския център, а мигрантите решили да им отвърнат. Видях десетина афганистанци да бягат към общежитието. Те извикаха техните приятели за помощ. Дойдеха много хора с дървета, с какво ли не. От бежанския център. Намесила се и полицията. И момчетата, които търсили саморазправа, се разпръснали. Няма установено сбиване, няма установено спречкване. Патрулите, които бяха дошли тук, им беше разпоредено да направят обход на маршрута, да видят дали има някъде чупен автомобил, каквото и да е. Няма такова установено. Заради създалото се напрежение, от ВМРО организират протест. Искат бежанския център да бъде закрит. Надявам се да не е нечи политически сценарий. Надявам се някой да не се възползва от тази ситуация. Те са защитените, те избягаха от войната. Избягаме. И ние къде да бягаме? Колко да бягаме? Ние живеем в страх. И аз стоя сама с 30 деца и се чуда как да изляза, да ги заведа на градина на училище. Аз имам в колата, имам бухалка, имам електрошок. Като ме спрат полицаите, какво да им кажа? За новините на Нова, Вероника Димитрова. Подобен инцидент, но с тежки последствия в Германия, в град Балцен, имаше сблъсъци между крайнодесни и бежанци. Наложи се намесата на около 100 полицаи. Крайнодесните преследвали кандидатите за убежище до приюта им, докато служителите на реда се опитвали да държат групите разделени. Демонстрантите замеряли полицаите с камъни и с бутилки. А у нас се появи и новия Динко, този път от северозапада. Мъж от Монтанско село е задържал петима бежанци, казал им да седнат на земята и ме взел документите. Историята продължава. Биляна Борисова. Тук при знака ги настигнах. Спрех колата, отбих в дясно, дето съм сега и ги помолих да... Просто ги съпроводих и ги показах къде да се отбият и къде да изчакат. По вида на петимата мъже, Димитър Младенчев от Слаботин веднага преценил, че не са местни, а са мигранти. Затова повикал полиция и им събрал документите. Това го направих с цел да не би да направят опит да побягнат на някъде, да избягат и няма никой да знае какви са тия. Претърсил им и багажа. Просто проверих да не би да имат оръжие, да не би да имат някакво хладно оръжие. След като се убедил, че са безопасни, искал да разбере на къде са тръгнали и започнал да им чертае държавите в пясъка. Словения, тук Австрия, примерно, и вече Германия. И те ми показаха, че искат тази посока да се движат. Около 30 минути момчетата са седяли тук на земята и са чакали полицаите. Те са дошли, проверили са им документите и са ги освободили. Малко по-късно екипът ни откри петимата младежи на пътя между селата Доктор Йосифово и Студено Буче. Гладни, мръсни, тръгнали пеша към София. Три дена не сте яли? Yes. Нищо? Yes. Сира вода. Само вода. Бежанците се зарадваха като малки деца на дозина бисквити. Преминахме нелегално границата със Сърбия, но оттам ни върнаха обратно в България. Ние нямаме пари, а българската полиция ни каза да тръгваме към София пеша. Дали последните си пари на трафикантите. Тръгнали от Афганистан и Пакистан към Западна Европа преди 4 месеца, но пътя им спира в България в бежански център. В България няма работа, няма пари, няма сигурност. Затова искаме да ходим в Европа, не в България. Цялото ми семейство е в Европа, само аз съм тук. Преди да тръгнат отново на път, разказват, че често са спирани от хора като Димитър, а той не смята, че е направил нещо грешно. Имам чувство и съзнание на някакъв българин и защитавам по някакъв начин интересите на България. Тия сега петимата не са агресивни, но утре ще минат па някои други, които са по-агресивни. За новините на Ново от Монтана, Биляна Борисова. Сега политическите новини. Ивайло Калфин влиза в президентската битка. Кандидатурата му беше издигната от АБВ. Той ще атакува Дондуков 2 за втори път. Още от Ина Гълъбова. Първо, централата на АБВ сега. И на здравей, новините от теб. Здравейте, след шумната
След шумната предизборна раздяла с БСП, това е логичният ход на АБВ да издигне Ивайло Калфин, защото преди месеци вътрешно допитване в партията показа, че най-популярни са Георги Първанов и Ивайло Калфин, именно сред симпатизантите на АБВ. Затова Калфин беше издигнат, тъй като и юридически коментари твърдят, че пътят пред Георги Първанов за трети мандат към Дундуков 2 е затворен. Номинацията днешната на Калфин изглежда логична, а тя е подкрепена от 7 партии, които влизат в коалиция. Коалицията се казва Калфин президент, а сред тези партии е и движение Георги Овден. 5 години след първото участие в президентските избори, които загуби от действащия президент Росен Плевнелиев, Ивайло Калфин отново се впуска в президентската надпревара. Според лидера на АБВ, основният плюс на Ивайло Калфин е биографията му, в която вече е записано. Бивш министър на външните работи, бивш евродепутат, бивш социален министър и вицепремиер. Но Ивайло Калфин от всички кандидати, като ги сложим един до друг, най-добре се вписва в представата ни за държавен глава. В тези избори основният конкурент на АБВ щял да бъде ГЕРБ и модела на управление в президентската институция, наложен от тях. Промяната на статуквото не е промяната на един посочен човек с друг посочен човек. Промяната на статуквото е различен тип институция. С БСП на този етап от предизборната надпревара партньорството е невъзможно. С БСП просто няма да се занимаваме. Ръководството на БСП излагат тежко своите избиратели и нас. Аз с лъжци имам предвид председателката на БСП. Нямам какво да говоря. Те направиха това съвсем корисно и ще получат възнаграждение в един ремонт на правителството, който предстои веднага след президентските избори. Добрият тон по адрес на основния политически опонент на изборите обаче беше запазен. По отношение на господин Борисов, да, ние имахме и не го крия. Добри отношения и аз имах свободата да работя като министър и вицепремиер в неговото правителство. Не трябва институциите да водят война. Името на вицепрезидента, с който Ивайло Калфин щял да атакува Дундуков 2, остава неизвестно. Поне в близките 10 дни. След днешната номинация, симпатизантите на лявото ще трябва да избират между кандидатите на БСП, АБВ и Движение 21. Лявото отдавна се ориентирало. Ние имаме един кандидат за президент. Господин Калфин е добър политик. Последното му участие в това правителство не смятам, че ще му донесе много дивиденти за кандидат в президентството. Но... Така, единственото неизвестно име в президентската надпревара остава това на кандидатът на ГЕРБ. Номинацията му ще научим в началото на октомври. Ина Гълъбова, благодарим ти. Кандидатът за президент Ивайло Калфин, гостува на ние Виктор Утрев. Здравей, България! И още за гласуването ще можем да извиняваме отсъствието си от изборите за президент. Всеки гласоподавател, който не може да участва във вота по уважителна причина, ще трябва да я декларира в общината си, уточниха от Централната избирателна комисия. В противен случай, след още един отказ да пуснем бюлетина, ще бъдем заличавани от избирателните списъци, тъй като гласуването вече е задължително. Затова преди или след вота ще трябва да представим командировъчно или болничен лист, например. За първи път бюлетината ще има възможност. Не подкрепям никого. Все още обаче в ЦИК уточняват дали сами ще искаме бюлетината за референдума или тя ще ни бъде предоставена заедно с бюлетината за президентския вот. Но ви уверявам, че всеки един български избирател ще има възможност да упражни своя глас в изборите и в референдума, без да се позволи той да бъде заблуден или подведен, че трябва да гласува само в изборите или само в референдума или задължително и в двата процеса. Сигурността на Европа е ключов приоритет в момента. Около това се обединиха 10 европейски президента на среща в София. Вторият ден от визитата на държавните глави приключи с равносметки и анализ на бъдещето на Съюза. Мигрантската криза продължава да е най-сериозното предизвикателство пред Европа. Президентите обаче признаха, че нито една държава не може да се справи сама с подобни проблеми. Сега на дневен ред ще са държавите от Западните Балкани, към които според държавните глави трябва да се отправи ясен знак в най-скоро време. Преминаването на големи групи мигранти неконтролируемо през Европейският съюз е неприемливо. Споразумението с Турция е крехко, но работи. Намираме се на кръстопът по отношение на Европейския съюз. Ще бъдем изправени пред проблема, че няма да отдаваме внимание на процеса на разширяване към Западните Балкани. Ще бъде голяма грешка да пренебрегнем тези страни. Опитваме се тези страни да са приближени още повече към Европейския съюз. Няма заложени конкретни срокове, но се съгласихме, че това, което правим, е да предложим перспективи. Окончателно.
10% данък върху служебните коли и телефони. Депутатите приеха финално данък уикенд, с който ще се облагат служебни активи, използвани извън работно време. Новите правила ще действат с задна дата от 1 януари. При служебните автомобили задълженията към държавата може да се делят поравно между работодателите и служителите или да се изчисляват чрез пътни листове за изминати километри за лични нужди. За останалите активи, като телефони, лаптопи, интернет, например, компаниите получават право автоматично да отчитат 20% от разходите за ползване за лични цели. При използването на имоти ще се взима предвид площта или времето, в което се ползват за лични нужди. А кой е най-опасният град за шофиране в България след минути? Новините продължават. Учител за пример. Колко ми липсват, ако знаете? Господине, вие сте 26. Как цели два класа последваха преподавател в ново училище? Безвиновни за изтичането на матурите, как похарчиха 80 000 дадени за сигурност на изпита. Както ви обещахме, продължаваме образователната тема. Няма отговорен за пробития сайт на матурите. Това показа разследване на Нова. А фирмата, която отговаря за сигурността на паролите, както и за секретния сайт, две години взима по близо 80 000 лева, без да осигури защита на тайната информация. Как отговарят от Министерството на образованието и търсят ли виновен? В разследването на Владислава Тричкова и Глория Николова. Матури 2016. Докато от Образователното министерство обещаваха драконовски мерки за сигурност, Нова ви показа, че да се здобиеш с отговорите не е трудно. И то две минути след началото на изпита. Кой е виновен за това, че без хакерска намеса и само с добавянето на една дума успяхме да влезем в секретния сайт, където се качат всички изпитни варианти? 3 месеца след пробива търсим отговор. Има ли наказан за разградения сайт? Вие ни дадохте едно обещание. Ако изтичне на информация, която не е добре защитена от хора в Министерството, то значи тяхното място не е тук. В такъв случай директорът на дирекция информационни и комуникационни технологии е отговорният човек. След този материал случи ли се нещо? В посоката, която ме питате, се случи дисциплинарно производство, което в системата на държавната администрация продължава доста време. По закона за достъп до обществената информация получихме договора на фирмата, отговорна за създаването и поддържането на сайта. За да пази сайта с фабрични пароли, фирма InfoSystems BG е получила над 77 000 лева от Центъра за контрол и оценка на качеството на училищното образование. Предстои да получи същите пари още веднъж. Тук ролята на министър е много голяма. И той ще прецени каква ще е сумата, дали по договора или по-малка. Управител на фирмата пазител на сайта е 33-годишният Георги Георгиев. InfoSystems BG е създадена преди 8 години, за да работи с информационни технологии. Търсим Георгиев, за да ни каже срещу какви мерки за сигурност на матурите фирмата му ще получи отново близо 80 000 лева. Защо? Добре, само кажете, защо? Наказан ще има ли? Да. Това наказание какво и срещу кого ще е? То е срещу директора на дирекция информационни и комуникационни технологии. А какво ще реши министъра е само в неговите правомощия. Кога ще разберем? Аз съм убеден, че министър Кунева ще го оповести, когато то бъде факт. Проблемът с сайта на Министерството, който ви показахме с Владислава Тричкова в началото на май, беше премахнат в момента, в който показахме материала ни. Към момента отговорник за сайта няма 3 месеца след матурата и в началото на новата учебна година. Дали трябва да има санкция и каква да бъде тя, ще реши министърът на образованието. Ние продължаваме да очакваме неговият отговор. Към момента разследванията по двата случая, които ви показахме, продължават. А дали ще има необходимост от нови санкции, които да бъдат за следващата сесия на държавни зрелостни изпити, ще проследим следващата пролет. Глория Николова за проби в сайта на Министерството на образованието няколко месеца по-късно. Благодарим за информацията. Сега, два класа деца се преместиха от едно училище в друго заради учител. Родителите решили да запишат своите деца при него или заради препоръки от свои приятели, или защото е учил по-големите им деца. Добрата история на 15 септември разказват Верина Сашева и операторът Бисер Милков. Софи!
Обичат го преди да го познават. Първокласниците на Минайлиев от столичното 47-о село Христо Данов. Боби, здравей, моето момче. Как си? Неговото братче ми беше ученик преди 4 години, Златан. За Мина това е първа година в това училище. Напуснал старото, последвали го още незаписаните първокласници. Ела, красавица моя! И току-що изкласилите при него, сега пети клас. Следват го от доверие. Колко ще ви липсваш, ако знаеш? Че отивала да учи с тетрадка и писалка. Учителя с последователи посрещна децата си, нови 28, в стая почти дом, за да е ученето смерак. Тата ми се попони. Ние сме войници, ще вървим напред. Мина се е научил от децата, за да излязат училище хора, трябва търпение и отношение. Веднъж влизам в класната стая, гледам децата нещо много кротки и ме гледат така, ме следят с поглед. Бре, какво ли става тук? Почнах си часа, седнах си, тръгвам да излизам, кикот, обръщам се отзад. Какво става, деца? Хи-хи-хи-хи, нищо. Една колежка ме поглежда и вика, Илиев, кой е това отзад? На тебе. Към какво има? Поглеждам, те ми сложили на един блоков лист, изцедили темперни боички и аз съм седнал отгоре. На децата се прощава всичко, но възрастните не могат да простанат. Щом го видях от пръв поглед, знах, че ще е нашия учител. Той е мил човек и никога няма да те предаде. В училище учиме, там пишеме по математика и други. Но вие още не сте почнали? Е, да, ден утре почваме, утре 16. И трябва да почваме. Започват благородно. Вместо цветя, родителите събраха пари, с които класа ще купи детска линейка. И както става в живота, учениците надминават учителите си, а учителите цитират мъдростта на децата, която е мъдрост за възрастните. Както се погледнете в огледалото, така ще се видите. Ако се погледнете усмихнат, ще се видите усмихнат и да не ще ви е такъв. За новините на Нова, Велина Сашева. 15 септември беше истински празник и в едно училище в Карнобат. Преди половин година той изгоря, но днес посрещна своите ученици напълно ремонтирано. Репортажът е на Цеца Алексова. Шест месеца след като пожар изпепели покрива и втория етаж на училището с над 120 годишна история, то отваря врати за 500 деца, напълно обновен. Много вълнуващо, трепетно. Хем радостно, хем малко тъга за това, което преживяхме, но с много надежда. Ремонтът и оборудването струват близо 1 500 000 лева. Сега базата е по-модерна и най-вече по-сигурна. Пожароизвестителна система, гръмоотводна система, видеонаблюдение. Община Карнобат се надява държавата да покрие разликата между цялата стойност на ремонта на училището и това, което са оценили и платили застрахователите. Най-радостни, че се завръщат в старото си училище са децата. Много е различно от преди, много по-яко от преди, всичко е направено както трябва. Това е един вълшебен сън в момента за всички нас, за цялото ръководство, за колегите, за родителите. Това е училище, което ще даде възможност на децата да провеждат едни спокойни занятия. Възстановяването на училището стана и с помощта на хиляди дарители от цялата страна. За новините на Нова от Карнобат, Цеца Алексова. И през тази учебна година Нова поставя на фокус образованието в нашата мисия образование, защото за да решим проблемите, трябва първо да ги видим. Образование. Една кампания на новините на Нова. А Пловдив е най-опасният град за шофиране в България. Справка на пътната полиция показва, че само за първите 8 месеца на годината по улиците на града са загинали 52 души. За същия период са станали 715 катастрофи или средно по 90 инцидента на месец, а ранените са 890. С тази статистика Пловдив е на челно място сред опасните градове за шофиране. У нас за сравнение във Варна инцидентите за първите 8 месеца са 505. Все пак има и положителна тенденция. Тя е: намаляват катастрофите на пешеходни пътеки. И пак момче от Пловдив се размина на косъм от истинска трагедия. 13-годишният ученик пропадна в отворена шахта на улица в града.
Капакът на шахтата е бил разбит. В понеделник вечерта Ивелина и 13-годишният ти син тръгват към кварталния магазин в центъра на Пловдив. В района не било осветено. Бях малко зад него и говорих по телефона, когато изведнъж чух неистов вик и го видях, нали, той в шахтата. Просто се опитваше вече да се измъкне по някакъв начин. Докато пресичало улицата, момчето пропаднало в дъждоприемната шахта с двата си крака. Ужасената майка бързо му помогнала да се измъкне и проверила крайниците за фрактури. За щастие, ученикът се разминава без сериозни травми. Можеше днеска да бъде на първи учебен ден с два счупени крака. Бях благодарна за това, че се измъкна само с охлузвания от коленете надолу. След подаден сигнал, служители на общинското предприятие Чистота правят проверка. Оказва се, че капакът на шахтата е бил разбит, най-вероятно тежки машини. Среща има строителен обект. Най-вероятно камионите, които обслужват този строителен обект, са го причинили. Капакът вече е подменен, а самата шахта обезопасена. От света, експлозия на лодка с туристи на остров Бали, загинаха двама чужденци, ранени са 18 също туристи. На лодката е имало 30 души, повечето от които британци. Не е ясно дали става дума за атака срещу чужденци или за инцидент. Медии написаха, че терористи са взривили бомба, но местен полицай разпространи версия за късо съединение, което подпалило горивото на моторната лодка. Бали е популярен курорт, а през 2002 той беше атакуван от терористи на Ал-Кайда. Загинаха над 200 души, повечето чужденци. Колко е болна, извинете, новините продължават. Следват още любопитни истории от репортерите на Нова. Как една детска количка и едно бебе могат да се превърнат в фитнес уреди? Гледайте след малко с новините. Един уникален експеримент в един български град. Какво е да притежаваш близо 11 милиона лева? Отговорът в новините тази вечер. Следва фитнес с бебешки колички. Това е най-новият спорт за майките, които искат стройна фигура. След раждането няма на кого да оставят своите деца. Тренировките вече са популярни сред жените в целия свят, а отскоро и у нас. Репортаж на Ивомира Пехливанова. Здравейте! Готови за тренировка? За тях няма оправдания. Затова почти всеки ден са на пистата. Ще ги познаете по спортните екипи, маратонките и бебетата. 3, 4. И нека памперсите и бибероните не ви заблуждават. Тренировките са дълги и изтощителни. 3, 2, 1. Първо леко загряваме, след това правиме кардио, правиме няколко обиколки, около 10 обиколки на стадиона и на всяка обиколка правиме упражнение. Радка е майка на две деца, менеджер в майчинство, а отскоро и треньор по фитнес за майки. Много ми се искаше да спортувам и понеже не мога през деня да ги оставам на баби и дете гледачки, реших да спортувам с децата си. Скоро към заниманията на Радка се присъединяват десетки други жени. Всяка жена, освен майка, е на първо място жена. Ивелина тренира от половин година и вече е с 8 кг по-малко. През бременността така ще си призная, че качих немалко килограми, които се бях отчаяла, че мога да изгубя. Но ето, случи се, вече съм в формата от преди бременността. Малките им се отразява много добре. Хем са навън, разхождат се, с майките са. Много им е добре. Тренировките са напълно безплатни. Достатъчно е да имате бебе в количка и липса на време за класически фитнес. За новините на Нова, Ивомира Пехливанова. Един по-особен протест в първия учебен ден. Учител пробяга 15 км от Пловдив до Перущица, за да отиде на новото си работно място. Така протестира срещу факта, че не може да упражнява професията си. Още за това от Румен Бахов. И сега, господин Станишев, всеки ден ще бягате до училище до новото си работно място 15 км. Всеки ден няма да има, през ден ще бягам, защото моята тренировка е през ден по 10 км. Така, и искате да бъдете учител, но системата ви изхвърли и ви превърна в възпитател. Точно така стана, да. Така, господин Станишев, я така да ви оставя малко да включа турбото, защото господин Станишев много бяга, но господин Станишев, остана си я. Не знам, нещо стана, ма... Айде, сега шокът. Ето го, ето. Какво е това? Ме това припълни камъчето на българското образование. Боже господи. Да, ето го. Намерих ли го най-плос. Аз съм Румен Бахов, а вие гледате Пълен абсурд, а до мен е учителя Иван Станишев.
Господин Станишев, всеки ден ще тичате от Пловдив до Перущица, където е новото ви работно място, но отново не като учител по физическо възпитание. Протеста ви защо? Протеста ми, защото не мога да практикувам специалността си физическо възпитание и спорт. Преди 3 години госпожата, която ми даде норматива, тя се пенсионира и дойде време на изпълняваща длъжността директорка, която каза, че физкултурата не е приоритет в дневната концепция за развитие на училището и ми направи възпитател. Четвърта година вече става както трябваше да бъда възпитател и реших да отида на друго място, където ще ми даде възможност да си бъда пак учител по физкултура. Историческият рекорд с джакпота в националната лотария отново беше подобрен. Утре участниците играят за 10 милиона 800 хиляди лева. Какво е да си толкова богат? Следва сега един неочакван експеримент. Това е популярният актьор и водещ на националната лотария Захари Бахаров. Той се подготвя да заеме място в луксозна лимузина. В нея ще поканим и случайни хора на случайно избрани спирки в Плевен. Елате да видите кой ще ви е спътник, с който да пътувате. Искате до центъра? Да, до центъра. Захари, познавате ли го? Да, Захари Бахаров. Заповядайте. Ще ви закараме и само ще кажете къде е спирката. Да, добре. Добре, но 10 милиона и 800 хиляди. Как звучи? Не ми заплатите толкова. Усмихнахте се. Това е голяма сума пари. Бяхте нещо огрижена на спирката. За какво си мислехте? За много работи. Ще спрете ли да мислите за много работи, ако имате такава сума? Да. Тогава 10 милиона ще ги ползваш за нещо, за да се излигавиш. Това е първото лигаво нещо, което никога иначе не би си купил. Може би една екскурзия в чужбина, която не мога да си позволя в момента. Да се върнем на експеримента. Харесва ли ви да си пътувате за работа с ето такова возило? Да. Ще си купите. Не, със сигурност не, защото няма да го управлявам сама. Оставяме Албена в центъра на Плевена. При нас се качва човек, който оказва се вече има 100 000 лева от националната лотария. 65-годишният Нино Пенев е изкушен от разходката с лимузина из Плевена. Аз работя в Съюза на автомобилистите и само с кола. Е въпрос на чест. Да. А в такава кола возил ли сте се? Такава не съм. Добре, нека да си повозим. Виждал съм в Big Brother. Добре. Този лукс може да бъде достъпен за още един българин още утре вече, когато ще бъде разигран големия джакпот от близо 11 милиона лева. И накрая, папараци с нови и страстни снимки на тенис звездата Григор Димитров и неговата половинка Никол Шерцингер. Снимките са от италианския курорт Портофино, където двамата са били на романтична ваканция. За пореден път публично демонстрираха чувствата си преди Гриша отново да се посвети на тренировки. А една снимка при бижутер, на която двамата избират пръстен, отново предизвика коментари за евентуален годеж. Дали? Кой знае? Да. Дори новините сега понякога не знаят. Да, така е. Сега спорт и времето. Лека вечер от нас. Какво още ще се случи? Следващите новини са в 23.30.